Тези коледни канелени роца могат да бъдат приготвени от най-неопитните в кухнята, стига да избягвате една определена грешка, която аз взех, че направих в това видео, така че ще ви обясня подробно. Започвам като смесвам сухите съставки в голяма купа. Това са брашното, захарта и солта. Междувременно не пропускам да си пусна аудиокнига за фон. И ви напомням, че от линка в профила ми можете да вземете 20 безплатни дни за слушане на аудиокниги в сторите. В друга купа смесвам млякото и маслото и затоплям в микроволновата. Само докато маслото се разтопи, без да прекалявам, защото ако сместа стане прекалено гореща, след това, когато сложим инстантната мая вътре, маята ще умре. Именно това е ключовия момент и това е нещото, което обърках при приготовлението на канелените роца първия път. Ако маята умре, роцата не могат да се надуят и буквално стават като подметка. Слагате маята вътре и бъркате търпеливо, докато не се разтвори. Изсипвате мокрите съставки през сухите, добавяте едно яйце и разбърквате до получаването на тесто. Месите го на ръка около 5 минути, като добавяте брашно, ако случайно е прекалено лепкаво, на мен ми се наложи. Оставяте да почине за 10 минути, след това разточвате в формата на квадрат с размери 35 на 20 см. Намазвате тестото с масло и посипвате равномерно канелата и кафявата захар. Сгъвате го на руло и го режете на 12 равни части. Подреждате в намазнената вичка с разстояние между парчетата и оставяте да втаса за 1 час до час и половина. Печете в предварително загрята на 190 градуса фурна за 25 минути, а през това време приготвяте глазурата. Разбивате крема, сиренето и маслото, а после добавяте пудрата захар и ванилята. Вадите роцата от фурната и ги намазвате докато са още топли, за да може да се разтопи глазурата. Подробните грамажи и инструкции за всичко са в описанието на видеото, а аз ви напомням да потърсите в профила ми линка за 20 безплатни дни в Storytel, както и да ме последвате, за да не пропуснете останалите епизоди от коледната ми поредица Мрачна към магична.